Втори месец има един много важен ден. Ден, в който България поема дълбоко въздух. Но за да разбереш защо този ден е толкова важен, трябва да се върнем назад във времето. Много, много назад. Затвори очи за миг. Представи си България преди повече от 100 години. България била под робство. Хората не може ли сами да решават? Не може ли да говорят всичко, което мислят? Не може ли да бъдат това, което искат? Но в сърцата им живеела една тиха мечта. Мечта за свобода. И тогава започнали да се събуждат хора като Левски, като Ботев, като много други, чието избори променили историята. Дълго време българите чакали. Учили се, подготвяли се, помагали си. Хайдучите били пазителите на планината. Когато дошъл момента, настъпила руско-турската освободителна война. А сега, ела с мен на едно много високо място. Има едно място високо в планината. Много високо, студено, ветровито, казва се Шипка. Там сред сняг и камъни обикновени хора се превърнали в пазители. Те защитавали надеждата. Били изморени, били гладни, били премръзнали, но не се отказвали. Когато свършили патроните, хвърляли камъни. Когато нямали сила, намирали още, защото знаели нещо много важно. Ако падне Шипка, мечтата за свобода може да изчезне. Истински герой, нали? Не като тези от телевизора. И точно там на Шипка се решава съдбата на България. А Шипка не паднала. И България отново се появила на картата на света. Свободна. Затова празнуваме 3 март. Не само защото е дата, а защото е избор. Избор да не се отказваш. Избор да вярваш. След трудните години българите останали, защото вярвали. Вярвали един в друг. Вярвали в доброто. Децата бягали и играели. Около огъня семействата си събирали. Разказвали си истории, пазили спомени. А бабите плели. Плели мартеници. Бяло и червено. За здраве, за живот. За да не забравят кои са и да успеят да запазят обичаите живи. И тогава дошла баба Марта. Не като приказен образ, а като надежда. Когато е добра и усмихната, слънцето се показва и пролетта идва след нея. Тя напомня, че след всяка зима идва ново начало. Но когато хората са груби, баба Марта се намръщва и времето става тежко. Затова хората я посрещат с мартеници, с песни, с усмивки, за да й покажат: вярваме, пазим. А днес децата тичат по улиците, играят, смеят се свободни с мартеници на ръцете си. Малки нишки памет, които ни свързват с миналото. Народът оцелява, когато пази духа си. Свободата живее, когато има вяра. А обичаите, те са нишката, която ни държи заедно. Ако искаш още такива клипчета, последвай ни или посети нашия сайт чудознайко.bg.